Ако знаех това, определено нямаше да сложа аквамарин под възглавницата си. Днес, правейки си ежедневния масаж с ролер, който в случая от сателит, се сетих за тази история, тъй като много често ви споделяме за кристали и за това как въздействат по добър начин в различните пространства, но понякога е нужно да внимаваме. В този случай с аквамарина от личен опит го разбрах, тъй като той е кристал, който се свързва с вътрешния мир, но и с интуицията и с много дълбоките ни емоции. В случая аз го сложих до възглавницата си, като забелязах как съня ми се влоши и бях неспокойна, сънувах повече и на сутринта бях уморена. Съответно, това се оказа, че въздействието на аквамарина и когато го премахнах, наистина енергията се промени. Има и други кристали, за които е нужно да внимавате, като цитрин, като пирит, черен турмалин. Може да прочетете отдолу в поста повече за тях и въздействието им, което сме забелязали върху нас и сме проучили. Ще се радваме да споделите, ако сте забелязали някой кристал, който влияе негативно и върху вас.